Според мен имате гастрит на нервна почва. Ще ви предпиша едни таблетки, които като ги пиете и няма да има проблем. Доктор, няма пари за таблетки. Ами... То пари за такива няма вие таблетки. Ще се обостри, иначе гастрита и ще имате проблем. Добре, сама. Побърках фазата. Так тя ти се пада. Аз като ти викам на тебе, а не на камънито, ти на камънито, та на камънито. За доктор знаеш какво каза? Гастрит на неравна почва.